Това да се тревожа за цената на по-евтините матраци е все едно Енцо Ферари да се е тревожил за цената на трабанта. Едва ли. Тоест, не ми е това, ние не сме бизнес, който иска да продаде максимална бройка от продукта си. Ние сме бизнес, който прави това, което прави, възможно най-добре и цената се получава от това. Дори в самото начало колегите ми знаят, които бяха още от самото начало с мен, първите след половин година, които започнаха, че при всеки проблем аз им разказвах, че се визуализирам, че сме на кофите за буклук. И това те се шегуваха с мен на кофите или си пак и аз периодично бях на кофите за буклук и се представях как сме там, така че да, сега това не си го представям, сега съм много по-уверена и много по-сигурна, че да, каквото и да се случи, ще се справим. На месец имах нужда от 5 човека, които да повярват на това, което правя. Но всеки месец? Но всеки. Добре, Роси, да ни представиш себе си и твоя много интересен бизнес. Историята му. Казвам се Русица Петрова и съм създател на Home of Wool. Това е компания, създадена, за да дава възможност на клиентите си да създадат от домовете си чиста и истински здравословна среда, в която да живеят и отглеждат децата си. Историята започна точно по същия начин и за мен, покрай проблемите здравословните на сина ми. Тогава, търсейки причината и какво може да бъде решението на тези негови здравословни проблеми, открих, че вълната има качества и начини на приложение в домовете, които могат да помогнат. Затова я използвах и резултатът беше категоричен. Съвкупност не само с това, но и съвкупност с промяна на жилището, в което няма никакви летливи органични съединения, които има в всички петролни продукти, каквито са донапрена, пяната, които са в матраците, мебелите или в боите, в педечето, ламината, които използваме за настилки, за обзавеждане. Така че когато всичко това смених и изолирах чистата среда да остане в дома ни, тогава синът ми спря да боледува. Защо точно вълна? Как стигна до това решение на проблема, който си имала с твоето детенце? Вълната е естествено влакно, създадено от природата и няма синтетично създадено от човека, който може да го доближи по качества, свойства, характеристики. Вълната е естествено антиакарна, естествено антибактериална. Тя регулира телесната температура и основното, за което тогава я избрах и разбрах, че единственият възможен вариант е, че тя е чиста от към химия, за разлика от всички донапрени или мемори, пяна, матраци, латекси, които са петролни продукти, допълнително обработени с изключително голямо количество химия, която да постигне точно тези характеристики, които се рекламират като плюсове, например да са антибактериални, антиакарни и така нататък. Всъщност това е допълнителна химия, която дава тези характеристики. Докато при вълната всичко идва естествено. Ние сме буквално жертви на това, което съвременните маркетингови как се казва, фокуси, нали, успяват да получат като резултат върху нас. Така че маркетингови стратегии, исках да кажа, постигат и целят да постигнат върху нас. Налага се продукт като петролния продукт, какъвто е донапрена или мемори пяната, като единствено решение за да бъде създадено едно изделие матрак. Тоест, това е лъжа, това е най-евтиният материал, най-лесно произвеждания, печалбата е огромна и това е пътя, по който намират те да ни го наложат като единствена опция за нас. Така че с всичко е така. Научихме се да избираме храната си, научихме се да избираме козметиката си, перилните си препарати, почистващите препарати. Това ще се случи и с обзавеждането и с матраците. Ще се научим да гледаме състава. Както сега се научихме да гледаме състава на храната и не само състава, но и как е преработен състава, защото това също оказва влияние.
Същото и при матраците. Много често не рекламират матрак с кокосова вложка или с всякакви други естествен произход състави, но всеки пропуска да обърне внимание как е обработен в последствие тази кокосова вложка, за да стане в тази правоъгълна форма и влезе в матрака. Тоест това не е естественият вид на тази суровина. Докато при вълната точно това е, че вълната просто се взима, изпира и влага в матрака. Откъде набавяте вълната? Предимно от България, от Сливен. Имаме стара фабрика, която все още функционира. И една част от Англия, която е с сертификат, който в България не мога да намеря, за органичност. Той е много търсен на американския пазар, където ние основно работим. Как тръгна целият бизнес? След тази история с сина ти, кои бяха първите крачки, които направи? Да, историята с сина ми, това е повода да стигна до вълната и да открия качествата й. Но да стартирам бизнеса, всъщност, причината беше една изключително тежка година за мен, 2014, най-тежката до тук в моя живот, която трябваше да направя промени, много промени, всеки спектър на живота си. И тогава, да, така всичките тези проблеми синтезираха в мен силата, волята да реша, че ще реализирам това начинание, да покажа какво знам и какво съм научила за вълната, да открия другите хора, които имат нужда от тези продукти, както аз имах, и няма да допусна да не успея. Тоест, това беше много, много силно решение в мен. И да, с пълна изолация, една година и работене върху този проект, да, се получи. И така стартира. Ти каза, бяха решила, че няма как да не успея. Да. Това ли е най-трудното решение, за което си застанала твое, и как удържа? Най-трудното, може би, да, това е най-трудното. Беше ужасно трудно тогава, да, защото аз нямах план Б, нямаше резервен план. Да, всъщност бях напуснала работата си, имах една заплата, която имах, т.е. това беше за един месец време и трябваше за един месец аз да почна да се издържам от това, което правя. И да, стресът беше огромен, но и мотивацията ми беше нереална. И да, така се случи. Откъде дойде тази нереална мотивация? Какво означава нереална мотивация? Казах ти, т.е. преживях много дълъг период на много тежък дълъг период, който ме срина изключително силно, и това са някакви механизми за оцеляване, които явно се активират в такива ситуации, които решаваш, че или е край, или да, някак си трябва да се хванеш като барон Мюнхаузен и да се издърпаш. Така че това беше, просто се издърпах като барон Мюнхаузен. Това е. Добре, че между хубава, здрава коса. Пак ще върна в този момент, който казваш 2014-та. Има куп неблагоприятни обстоятелства, които са те атакували. В един момент някаква интуиция ти казва, това е пътя, по който, нали, ще проправя партина, ще мина през него, просто за да излезе от това, което ме е затрупало. Така ли си го почувствала? Не само за да изляза от него, а защото изключително много вярвах в това, което правех. Т.е. това, което можех да предложа. Виждах, че то не съществува. Знаех, че мога да го направя. И дълбоко вярвах, че ще има хора. Тогава не вярвах, че ще има толкова много. Стигаха ми 5, които ще го оценят и ще го поискат. Така че това беше просто да стигна до тези няколко човека периоди на някакъв етап от време, които да имат нужда от тези продукти. Тоест на месец имах нужда от 5 човека, които да повярват на това, което правя. Но всеки месец? Но всеки месец. Изследваш ли себе си в този момент, когато ти било трудно, за да можеш да прилагаш това решение като придобито вече знание?
Тоест, тогава беше много трудно. Аз взех това решение. То се оказа успешно. Тоест, трябва да правя това. Този начин на себепознание ползваш ли го от самата себе си? То не се случи в този първи етап, но определено това начинание много ме промени и ме помогна да се опозная и да реагирам на трудностите по различен начин вече. Тоест, дори в самото начало колегите ми знаят, които бяха още от самото начало с мен, първите след половин година, които започнаха, че при всеки проблем аз им разказвах, че се визуализирам, че сме на кофите за буклук. И това те се зажигуваха с мен на кофите или си пак и аз периодично бях на кофите за буклук и се представях как сме там, така че сега това не си го представям, сега съм много по-уверена и много по-сигурна, че каквото и да се случи, ще се справим. Тоест, знам, че имам капацитета да се справя. Тогава не се познавах и не можех да си вярвам толкова. Тоест ти си представила най-негативния вариант, кофите за буклук, който трябва да бъде избегнат. Нали? Това е била мотивацията. Това беше, това просто беше някакъв такава сянка, която винаги, когато се случише нещо, аз си представях, че Да. Всички кофти за буклук са в основата на твоя успех. като визия. Добре. А какво разбра за себе си? Каза, тогава има нещо, което разбрах. Това е, че мога да се справя, че имам капацитета да се справя. Това повярвах си повече. Сега пак има проблеми, сигурно са и по-големи даже, но просто реакцията ми е съвсем различна. Малко по-практично да поговорим за самите продукти, които са от вълна. Те са по-скъпи от конвенционалните матраци, ако вземем за пример матраците. Не съм убедена, но добре. Така ли? Кажи, не знам, предполагам. Не, има страшно много. Например, не знам дали, честно казвам, веднъж преди година нещо, заради един клиент погледнах цените на конкуренцията. И не бяхме по-скъпи, бяхме малко по-скъпи, но толкова малко, че не беше забележимо нещо. Но има по-евтини от нас, това е факт. Има по-евтини матраци на пазара от нашите вълнини. Но това да се тревожа за цената на по-евтините матраци е все едно Енцо Ферари да се е тревожил за цената на трабанта. Едва ли. Тоест, не ми е това, ние не сме бизнес, който иска да продаде максимална бройка от продукта си. Ние сме бизнес, който прави това, което прави, възможно най-добре и цената се получава от това. Мечта свързана с компанията? С компанията? Да, освен че IKEA да ви стане подизпълнител. Мечта да работя за IKEA и IKEA да имат нужда от и все повече от компании като нашата. Но ето една мечта, между другото. Тя не е лъжа. Често колегите се шегуват за това, че искам да правим за IKEA неща. Което ще означава не друго, че много хора ще са осъзнали потребността от естествени материали в дома си. Само това означава, като всъщност дълбок смисъл. Ако IKEA, защото IKEA ще се направят проучването и ще знаят дали има смисъл да ни поканят, така че ако го направят, това ще означава, че наистина много хора са казали искаме вълна, искаме нещо естествено, не искаме повече петролни продукти. Бих поканила Филип Харманджиев, собственикът на Ливади, и, ако ми позволите още едно име, Методи Методиев, един от собствениците в Хармоника, защото имат сходна мисия с моята, поне аз така мисля, и защото са стигнали по-далеч от нас. И съм любопитна да науча повече.